Компанията за потребителски кредити Provident Financial България откри свой клон в Велико Търново. Офисът се намира в административната сграда в мола на улица Оборище, 18 етаж 5. Provident вече има повече от 400 клиенти в Велико Търново, като амбицията на дружеството е да разшири дейността си и в близките градове, а след 4 години да обслужва над 5000 клиенти. Особено се радвам, защото Велико Търново е един от административните, икономически, образователни и най-вече културни центрове на България. Хората тук вече познават продуктите, които предлагаме. Ние не въвеждаме нещо ново, но разполагаме с добре образовани специалисти и с тях ще вървим напред. Проучихме подробно конкуренцията, която стои на българския пазар и видяхме, че много компании предлагат подобни модели. Но нашият модел има 130 годишна история и вярваме, че предлагаме нещо уникално, защото можем да се похвалим с пълна прозрачност и достъпност на нашите услуги и отговорни практики по отпускане на кредити. Вярваме, че с тези практики нашите продукти ще бъдат търсени. Provident е част от International Personal Finance, водещ международен доставчик на потребителски кредити и един от големите британски работодатели в Централна и Източна Европа. Provident стартира дейността си в България в началото на месец септември 2013 година и вече има над 5000 активни клиенти. Освен във Велико Търново, офиси има в още 8 града, сред които София, Пловдив, Варна, Бургас и Плевен. IPF има дългогодишна практика в допринасянето със значителни бюджети и човешки ресурси за развитието на социално отговорни програми, които инвестират в проекти за финансова грамотност и са в основата на социално отговорните инициативи на компанията на всички пазари, на които оперира. Ние освен бизнес модели предлагаме и практики, насочени към обществото като цяло. За нас е изключително важно финансовото образование, защото хората трябва да разбират услугите, които целият сектор предлага. Provident инвестира в местните специалисти. Към момента има 28 служители и кредитни консултанти във Велико Търново, като се очаква техния брой да стигне до 75 човека до 2018 година. Средната стойност на отпусканите кредити се очаква да бъде 600 лева. На официалното откриване на офиса във Велико Търново присъства и британския посланник, негово превъзходителство Джонатан Алън. Радвам се, че Provident са решили да инвестират в още един български град и да отворят седмия си офис в страната, тук в Велико Търново. Това е дългосрочен ангажимент и съм убеден, че доказания им опит и отговорните бизнес практики на International Personal Finance ще превърнат компанията в водещ британски инвестор в България. Групата на IPF има над 2,6 милиона клиенти. Освен в България, развива успешно бизнес в Полша, Чехия, Унгария, Словакия, Румъния, Литва и Мексико. Амбицията на компанията е да задоволи нарастващото търсене на краткосрочни кредити у нас с по-ниска стойност по един отговорен начин.